търси своят седми последователен двубой в FBET Лига без поражение. Радослав Цонев там обаче доста. В 19-та минута. А въпросът тук е бели в наказателното поле нарушението, което извърши бранием. Това обаче, което виждам, е червен картон в ръката на Волен Джинков. Точно така в 20-та готвена защитата на гостите и да се стигне до червения картон на Мартин Паскалев. А тук Левски повежда. 22 минути след началото на двубоя, дори с малка доза късмет, Андриан Краев успя да направи фазата на прехода от отбрана към нападение. Първия го в удар за Локомотив Пловдив! Резултатът е изравнен! Мери начин, по който да изпрати изстрел към вратата на пловдивчани. Филип Кръстев и той търси пространство за това! Какво попадение! Истински шедьовър от Филип Кръстев в 32-та минута. И за втори път в хода на този двубой Левски излиза напред в резултата. Нямахме възможност дори да се върнем към гредата, която оцели Пьо Албари преди броени секунди. Заради това шеметно изпълнение от Филип Кръстев. Отново Марин Петков срещу Лазар Марин. След това много добро центриране. 1-0 за Левски. Димитър Костадинов открива резултата. Перфектна топка от Патрик Габриел Галчев. Защо обаче Димитър Костадинов беше оставен сам на само няколко метра от Иван Караджов? Въпрос на Александров. Има подкрепата и на Емил Мартинов, но Филип Кръстев разчете намеренията за двоен пас. Уелтън. 4-4 от гледна точка на Левски при това нападение сега и ще видим как ще продължи Фелипе удар. Далечния гол, страхотен гол. 60-та минута на двубоя. Уелтън Фелипе се разписва за първи път с синята фланелка. Много качествено изпълнение на бразилеца и резултатът е 2-0 в полза на гостите от стадион Георги Аспарухов. Тогава, когато имаш точните изпълнители, контратаката може да бъде едно от най-смъртоносните оръжия в футбола. Доказателството ето в тази секунда от Уелтън Фелипе. Отлична работа на Кръстев. Първо за да пресече паса, след това и за да насочи топката достатъчно остро, достатъчно бързо, без да губи време в краката на Фелипе. След това Симеон Петров отстъпваше ли отстъпваше до момента, в който... Това в Цонев, само че топката остана в притежание на Левски. Цонев. Михайлович с едно докосване центрира към наказателното поле. 1-0 за Левски. Димитър Костадинов бележи се на много изгодна позиция. Димитър Костадинов. И Димитър Костадинов, Уелтън и Георги Миланов са по фланговете. На върха на нападението е Марин Петков. Георги Миланов пада в наказателното поле, а това е Дуспа Залевски. 42 секунди след началото на второто, в дебютните минути на второто полувреме. Георги Миланов срещу Димитър Шейтанов. Изпълнение на Миланов и 2-0 Залевски в 48-та минута. Начален съдийски сигнал на Валентин Железов. Топката ще е за символичния гост отбора на ЦСКА, капитана Юрген Матай. Ще... Това ще бъде втори жълт картон за Цунами. Изглеждаха рискови действията на бразилеца. Валентин Железов няма колебания в своето решение. Това ще бъде огромен удар по амбициите на Левски. Подобни разигравания сините сами виждате защо. Топката обаче стига до Уелтън. Той е в много сериозна битка с Менокох. Надиграва и Кох и Мазику. След това изключително неспортсменско нарушение на Мазику и заслужено. Той получава освиркванията по трибуните. От гледна точка на ЦСКА обаче крайният защитник е на тук Валентин Железов.
има достатъчно основания да изгони левия крайен защитник на червените. Какво ще бъде решението на главния съдия? Не, че той има кой знае какво значение в заключителните секунди на срещата. Очевидно, за да прави този сигнал, Железо ще промени своето решение и ще изгони с директен червен картон Брадли Мазику. Да, жълтият го няма, но сега бърка в задния джоб Железов и Мазику за тази. Преди днешния ден Илян Стефанов не просто не беше започвал като титуляр за Левски, откакто се присъедини преди 2-3 седмици. Илян Стефанов имаше само 4 минути с екипа на сините в първенството преди тази вечер. Перфектен пас сега за Билал Бари и Левски повежда. Край на головата суша за Билал Бари. Превъзходно подаване на крака на нападателя и в този момент сините излизат напред. При владението на топката се остава. И атаките продължават. Кърничник. С хитро подаване Кърничник. Един на един. Алекс Сантана успява да завърши тази атака. А в този момент защитата на Левски вече беше матирана. Центриране на Десполов. Токата е пратена към вратата. 2 на 1 за Лудогорец. Крайна сметка. Стигат седмица по-късно до нов обрат. Георги Миланов. Кордоба. Миланов. Подаване на Георги Миланов към Илян Стефанов, който стреля отново. Обаче Александър Любанов се намесва. Още един шанс. 1-0 за Левски. Илян Стефанов е точен. Беше отразен. От шампионата по 9 за двамата. По 3 сухи мрежи и за Пирин, и за Левски след подновяването на първенството. Уелтън. Още един удар на Уелтън! Левски открива резултата! Минутата е четвърта. Вълшебно изпълнение от страна бразилеца и сините вече излизат напред. Позволи, получавайки топката, да влезе към средата на игрището. Там насете вече с левия крак да тъс. Филип Кръстър с подаване достигна до Георги Миланов. А след това Илян Стефанов! 2-0 за Левски! И около начина, по който неговите бранители се защитаваха. Защото първото центриране, ето това на Филип Кръстев, далеч не беше най-доброто. Георги Миланов все пак върна напрежението. Стофор Хупчев, струва ми се, взе топка. Не мине подаването към Спас Георгиев. Вместо това Левски контратакува Уелтън. Уелтън намери позиция, от която да стреля. Получи се очевидно рикошет. 3-0. Втори гол за Уелтън. И тук някъде тази среща. Това обаче, което е по-важното за Станимир Стоилов и сините привърженици, е, че Левски се разписва за трети път в тази среща. Сега много интересно отиграване от Стефан Велев, а Евгений Сердюк може би ще бъде изгонен в тази ситуация. Волен Чинков се огледа за помощ към своя асистент и бърка в джоба за втори път, тогава когато говорим за Евгений Сердюк. Втори жълт и респективно червен картон. Илян Стефанов в наказателното поле. Това ще е автогол и 1-0 за Левски. Иван Дилгеров с много сериозни претенции към Чинков, които надали ще бъде много внимателно разгледан. Чудесен пас на Миланов към Стефанов. Колебанията у Живко Атанасов тук дали да затваря своя съперник или да остави тази функция на Димов. Неразбирателство. Топката се удари в коляното на Димов. Пираха да атакуват през неговата зона. Няма нарушение срещу Атанасов. Уелтън в наказателното поле подсигурява Дробаров там и въпреки това шанс за Марин Петков. Удар под гредата. 2-0 за Левски. Отлично обръщане на Сотирио, който по подобие на Алекс Сантана за първи път може би участва в разиграването на топката. Това веднага води до заплаха и какъв удар на Десполов. 1-0 за Лудогорец. 11-та минута на срещата. Футболист номер 1 на България за 2021 открива резултата. Ще го направи стопка в крака. Сонко Сундберг.
Вандер Камп, отново гамбийския национал към панамския национал в ляво от себе си, Хосе Кордоба. Много добро остро подаване в Цунами, който към Цунами, в краката на Цунами, който веднага извежда Уелтън на стрелкова позиция. Драган Михайлович отново ще може да завършва и този път грешка няма. Драган Михайлович изравнява резултата, след като стреля много мощно през първата част и видя удара си отразен от Симон Слуга. Сега не сменят изпълнителя сините, въпреки че центрирането на Кръстев не се получават по най-добрия начин. Този път нещата изглеждат по различен начин и Левски повежда. Билал Бари в 57-та минута на чиста позиция до сами гол линията на Симон Слуга успява да осъществи обрата. Това ще е втори жълт и червен картон за Хосе Кордоба. Същото важи и за Антон Недялков. За Пьеро Сотирио в общо 36 мача, срещу него 17-годишния Андреев. Сигнал на Стоянов. Сотирио за малко Пламен Андреев да реагира, но въпреки това резултата е изравнен 2-2. Шоуто и головете продължават да валят. Разбира се, тази ситуация ще породи страшно много дискусии, но отново сланяйки се само единствено много време. Сигнал на Ивайло Стоянов. Георги Мионов с изпълнение, което е отразено от Симон Слуга. Много слабо изпълнена дуспа от Мионов. Вече Марин Петков ще се наеме с това да донесе евентуална победа на сините. Правилата пък позволяват изпълнителя да бъде сменен в подобни случаи, така че още един син юноша, Марин Петков, застава зад бялата точка. Петков срещу Слуга. Какво ще избере хърватина от целия ъгъл, но Марин Петков не бърка. 3-2 за Левски в 101-та минута. Макар и да е много по-коректно да кажем 11-та минута на минималното добавено време от 8 минути, докато президента на Левски Наско Сираков със сигурност... Така, сигналът е даден, началото е поставено, време е за пореден път да видим червени и сини и съвсем искрено да си пожелаем, за разлика от последните години, този двобой наистина да ни предложи футболникът на този двобой. Прозвучава сигнала на Георги Кабаков. Край на матча, дами и господа, за втори пореден път Левски и ЦСКА, малко повече от месец след последния им сблъсък. От друга страна, три промени за Анте Шимунджа и Лудогорец спрямо загубата в Разград. Една удобна възможност за сините. Първи шанс за Уелтън. Уелтън 1-0 в полза на Левски. Само 3 минути след началото Левски изпраща всички свои фенове в екстаз. А новата бразилска перла на Станимир Стоилов се оказва и този, който вдига още една много значима стъпка към финала за Купата на България. И само забележете откъде започна всичко. Изгубената топка в средата на терена. Майсторския пас за Уелтън и често казано после бързината пред добрия план на Уелтън как да преодолее Игор Пластун дадоха резултат. Ето го сигнала, който целият стадион Георги Аспарухов нетърпеливо чакаше да чуе. Дами и господа, Левски е на финал за Купата на България. Левски успява да отстрани шампиона Лудогорец и Левски ще спори днес кой да е, а с вечния съперник ЦСКА на финала на 11 май. За първи път. Той се опитва да прибере до тялото и така нататък и така нататък. Ако... Веднъж извикан на терена един от най-талантливите български футболисти в последните години, Филип Кръстев, ще се нагърби с изпълнението. Аргилашки срещу него, безкомпромисно изпълнение на Кръстев в долния тесен ъгъл и Левски повежда.
Лойра Бей в близост до бразилското крило на Левски, което принуждава Уелтън да задържи, но пък като той го направи по най-добрия начин, включва в разиграването Андриан Краев. Шанс за Сундберг сега да стреля. Много мощен удар на Сонко Сундберг и извънземния удар на гамбийския национал. Забележките би следвало да бъдат пратени към Рабей Етуо и Мертенс, които бяха тримата футболисти около Уелтън. Това позволи на бразилеца да изчака включването на Краев топ. Стани на третото място. Отговора е да! Левски посяга смело към трите точки. Минутата 85-та. А Вендерсон Цунами е героя в синьо. Дюгеров като че ли дойде от място, откъдето моряците най-малко очакваха. Там, където Черно море е показвал нееднократно колко стабилен е, в крайна сметка именно там варненци се пречупиха в този момент. Та отново ще ви преведа и през 11-торката на Левски, която имахте шанса да зърнете. Там големия въпрос беше дали Станимир Стоилов отново ще заложи на трима централни защитници. Отговор е да. Спортив... Мазаку. Кери. Иска се следят всяко едно действие на червения плеймейкър, футболистите на Станимир Стоилов. Томас Лан сега предприема много хазартни действия. Уелтън. Една добра възможност за Левски. Уелтън опитва да нахлува в наказателното поле. Спрям в крайна сметка именно от Лан. Филип Кръстев. Илян Стефанов стреля, Левски повежда. 57 минути след началото. Левски се оказва напред на националния стадион. Еуфория за над 15 000 по трибуните. А в този момент, вероятно и близо милион сини сърца пред екраните. Още една изритана топка от Босато. Пок с глава. Томас Лам обаче е надскочен на Георги Миланов. Чисти към появилия със свежи сили Марин Петков. А това, дами и господа, е всичко. В този момент Никола Попов слага точка на този спор. Левски е носител на Купата на България за сезон 2021-2022. Кръстев. Авантаж от Давидов след на нарушението срещу Уелтън. Илян Стефанов с глава 1-0 за Левски. Превъзходно центриране от десния фланг на Патрик Габриел Галчев и Илян Стефанов отново сред голмайстори. Това Кристиан Добрев много добре видя включването на Иван Минчев. Изобщо не игра с топката. Филип Кръстев посегна за Славия. Георги Вълчев застава за топката в 62-та минута. Хладнокръвно изпълнение и гол. 1-1. Славия изравнява, може да кажем, заслужено от Миланов и Филип Кръстев да получи. Миланов пък сега получава топката в наказателното поле. Отлично завъртане. След това Филип Кръстев с превъзходен удар прави резултата 2-1 за Левски. Изключително изпълнение на Филип Кръстев в 83-та минута. 2-1 за сините срещу родния си клуб. Филип Кръстев избухва с това превъзходно изпълнение, което не остави шансове на Светослав Вуцов. Да подава към наказателното поле. Сходно изпълнение с това преди малко. Този път се стига до завършващ удар и още един, за да попадне топката във вратата на Левски в 28-та минута. Рик Джонатан като че ли беше на подаването на Кирил Десподов, за да се стигне и до момента, в който топката попадна в Сисиньо. Набралия скорост Цунами да стреля с глава. Не успя обаче бразилеца да нанесе точен изстрел. Разбира се, по-скоро в тази ситуация няма как да говорим за разочарование у Левски. Чува се това и от скандиранията на сините привърженици, сезон в който Левски, особено под ръководството на Станимир Стоилов, надхвърли очаквания. Oh,